Здравейте, точно, аз съм Рос и това е следващият епизод на Трен 2. Сега, какво ще правим? Е въпроса. Това, което ще правим е лесно и просто. Това... Също сума, ще трябва да се качим горе първо. Аре! Ай! Защо не можеш? Трябва да се пробиеме този път тук. Но не знам защо не ме пуска. Дай надолу. Не! Играта между другото много ми бъгва. Не знам защо така се получава постоянно, но яко ми бъгва. И трябва някои нива ги преигравам наново. Гледайте, бай пак. Така. Сега. Сега по старомодния начин трябва да се кача горе. Даже може да се здоя преспокойно да го направя. Ето е така. Да, мерси. Точно това исках да стане. Така. Сега това ще трябва да го смъкнем надолу. Ето така. И ето е това. Ето е така. Да, определено върши работа. Yes! Минахме го! Точно така! Добре. Само че сега ще ме върне горе, нали? Предполагам. А, не. Остави ме да мина. Мерси. Така, това не знам как го минах, но го минах. Ау. Готино. Така. Не трябва да внимавам да не умра. О, не, не, защо? Дай газ. Така, вече мога ги бия. Преспокойно. О, как упада главата, добре. Това беше много яко. Така, ай поемай. Ай поемай. Ай поемай. Така, айде да се качаме горе да търсим Коби. Имам чувство, че ще има нещо тук горе. Ама няма, така че продължаваме. Надолу! Надолу, надолу! Така, аре. Не, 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 моля те, моля те. Добре. Добре, тази топка със сигурност трябва да падне. Сега ще направя един мост и така, да не мога да падна. И това как го измислих. И... Така. Ще е хубаво да знам и защо трябваше да го правя, но... Сега не може всичко да е перфектно. Аре, 1, 2, 3, 4. 4, ай, ще се е там. Аха, добре. Том ми помага, значи е страхотно. Какво още става тук?
Леле! Мале! Така, аре да е. Така, добре. Някъде би трябвало да има... Аха. Не, Тоше! За малко. Ари ще се го бие по старомодния начин. Та си един чар, че е долу. Аз познах, че е долу. Вече с две стрели съм доста посреден. Ау! Ари стрели го, моля те. Няма да стане. Сега ще се пробвам от този чарч. Така. И от този чарч. Не стана. Йес! Довиждане! И продължаваме. Така. Смятам, че това беше нещо като финал на нивото. На главата, ре. И нека... Аз всъщност не знам... А, да бе, това да трепа да бъде. Така, какво правим от тук нататък? Ще скачаме ли? Няма ли да скачам? Мерси, Забел, Розабел, но мисля си, че ще си лоша. Така, Тошата, това беше предпоследната глава. The final chapter. А, Изабела е била на Розабел, да, е, така, сестрата. Journey back to Rosabelle's house took the trio down. Let's storm this lair. Аре. Последна глава, пичове, най-сетне. Оф, това няма да е яко. Особено ако... Не, казвам ви наистина, дано да е някакъв бос файт, който да си заслужава. They look so happy together. Wait. There's something behind this picture. Look here. Какво има там? Какво трябва да правя всъщност? Оф, да махна картината, например. Да пако. Добре. No turning back. Предполагам. Де. Значи на тра... А, ето Изабел. И сега Розабел или там, която беше. В първата част, финалната мисия беше да се изкачвате, докато една лава идва да ви... Да се изкачвате все по-нагоре и по-нагоре, има някакви препятствия, гадни направо. Беше ужасно. Минава се за около минута, но трябва да сте супер добри през тази минута. So, the artifact of souls is bound to you three. I wonder what happens to it when you all die. The artifact will never help you. You'll never get away with this, whatever your crooked plan is. Silence, you rabble! Rabble! You didn't intend for the forest to steal Isabel's powers. But with your artifact, I can bring order back to this land. Да бе, да бе. First, I need to get rid of you three.
Let me introduce you to my little pet. О, не, не онова, нали? Ще се видим в следващата част!